Здравейте, приятели, живи и здрави на всички. Пътувам се аз. Много ми е суперно. Сутринта имах едно клипче в другия телефон, айде викаме на този да му свърша паметта. По затворения път я правят магистралата към Шумен, зато има отклониха от тук. Така. Пътувам си, времето е уникално. Малко вода сутринта, ама сега е перфектно. Идеално е сряда, утре четвъртък, петък, събота съм на работа. И тъй, заредих враче да редя. Да, дена имаше големи изцези с тези себята и с това. Кашкавали там, дето бяха сбъркали от офиса. Сега съм и сърди, че съм ги издал. Съм казал на шефка, ма боли, да се сърдят, и постоянно ми говорят. Нека да се сърдят. Сам война е война. Да? Да се оправя. И сам съм се оправя. Няма да скатавам никой. Както мен никой не ме скатава, и аз няма да скатавам. Като си сбъркал, дигни главата високо и кажи сбърках, а не да те скатах. Дай ще ги бажи, аз ще загуби. Ай, стига толкова. Обичайте се, лека и спорна.